Българин впечатли с мускули жури в Германия. Кауза на 28-годишния Кристиан е да покаже на младите атлети, че всеки може да изгради тяло на Аполон по естествен начин. Спортистът мечтае да създаде и федерация по натурален културизъм. Вижте. От тук започва всичко. Едно момче от Руса калява своята воля и мечтае един ден да се превърне в шампион. Краката при мен наистина са генетично силни. Не ги товаря зверски, но това не означава, че ги оставим лежерно. Работата в залата съответно също трябва да е на 100%, но и извън залата работата трябва да е на 100%. Спортът е закодиран в неговото ДНК. Културизма всеки гони съвършенството, което е трудно постижимо и доста субективно. Никой не може да каже, че има идеалната фигура, има различни типове тела, структури. Всеки гони най-доброто и, както казват много хора, това вече става като мания да гониш резултат. Искаш все повече и повече и повече. Всеки атлет познава тялото си и има своя рецепта за безупречна фигура. С несериозно отношение ще получим сериозни резултати, т.е. отнасям се сериозно. Тренираме сериозно, храним се сериозно, силовите ми тренировки са средно 45 до 60 минути, съответно целта на това е да не стресирам прекалено много организма, съответно да не вдигам стрес хормона кортизола, който може да доведе до претрениране. Кардио преди и след тренировка не правя никога. Като цяло е противопоказано. В културизма не гоним високи спортни постижения като максимален спринт или максимална издръжливост. Истинската работа обаче е извън залата. Тя е в кухнята, в храната, в подготовката и отношението към храната. Ти си това, с което се храниш. Месо, риба, яйца, зеленчуци. И накрая едем сухо месо, варено или печено, без подправки, без нищо, с сух бял рис, без подправки, без нищо и е страшно вкусно. Той като десерт за нас. Успехите на Кристиан идват след 9 месеца на режими, диети, тренировки, стрес, хранения по 6 пъти на ден и дълги часове в залата. Хубаво обезводнен и зареден. Мускулатурата заредена, за да постигна най-добрата форма. Да сме сухи, т.е. кожата да е тънка, мускулатурата да е плътна и обемна и кожата съответно да е прилепнала. 28-годишният атлет постига истински фурор на състезание по натурален културизъм в Германия. Русънецът отвява конкуренцията в своята категория и е на крачка да спечели абсолютната категория, която му дава квота за най-престижното състезание в Съединените американски щати. В категорията, която излязох, там средна категория, средно тежка, 73-77 кг, спечелих. Излязох на абсолютната, не можах да победя, но не бях толкова обемен. На косъм титлата му се изплъзва. Но физиката на Кристиан не остава незабелязана. Съдиите ме харесаха, те предварително си казаха, ако харесаме някого допълнително, може да му дадем квота, квалификация за световното. Исках да достигна до такова ниво и наистина да си покажа труда на голямата сцена с всички състезатели от цял свят. У нас няма федерация за натурален бодибилдинг. И ако състезател иска да стигне до световен шампионат за културизъм без стероиди, трябва да се състезава от името на чужда федерация. Затова, и ако Кристиан беше заминал да се състезава в Съединените щати, то щеше да бъде от името на Германия, която му отпусна квалификация. Изискването е състезателя да не е приемал нито една от субстанциите, описани в Световната асоциация по антидопинг. Всичко, което е вътре, е забранено като субстанция, имайки предвид сиропи за кашлици, съставки, диуретици, препарати, прохормони. На състезанието съответно имаше момчета в доста по-добра форма от мене, което ми дава надежда, че мога до година да сподобря формата и да изляза по-добра от тази игра, да се положи още труд и усилия. Причината да не замине за страната на неограничените възможности е тривиална. Американските власти не дават виза на Кристиан. Аргументите. Млад, образован, бил е и преди в щатите, с професия, без семейство и деца. И властите смятат, че има предпоставки да остане нелегално и да не се върне в България. Каза, отказвам ти виза, просто не можах да повярвам. Обидно е. Наистина е обидно. Всеки човек мрази най-много труда му да отиде на вятъра. Но това е поредният урок по пътя на спортиста. Предстои да видим дали мечтата на Кристиан за Национална федерация за натурални културисти ще се сбъдне. Засвободи се, Християния Червенкова.